Обичаш ли мама? Обичаш ли папа? Обичаш ли дядо? Обичаш ли Леля? Обичаш ли тате? Обичаш ли Леля? Обичаш ли Войчо? Обичаш ли супа? Иза, гладна ли си, мама? Иза, обичаш ли животни? Хлебче, искаш ли хлебче? Искаш ли хлебче? Искаш ли хлебче? Искаш ли? Искаш ли хлебче? Супичка искаш ли, баба? Супичка? Хлебче искаш ли? Хлебче искаш ли? Изи, я се обади на тати, мама, я се обади. Ало! Ало, тате! Ало! Ало, тате! Как ще кажеш на тати? Ало? Ало! Ало? Ало, тате! Ало! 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 Изи, къде е тати, мама? Къде е тати? Къде е тати? Къде е тати? Иза? Къде е тати? Обади се на тати, обади се на тати. Как ще кажеш на тати? Оля, папа! Оля! Оля, папа! Оля, папа! Оля! И за много голям се поразни. Толкова! Браво! Браво, Нейза! Дай цунка сега, дай цунка. Дай цунка. Кажи мама. Мама! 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 Аз коя съм аз? Коя съм аз? Коя съм аз? Мама! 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 Я тупа лупа, направи тупа лупа. Тупа лупа! Тупа лупа. Кравата как прави кравата? Браво. Браво, Нейза! Браво!